Başlattım. Zekiye. Как себе? Сливка с тортата? Да, и тортата да Моня, ладно сам да Чакай, чакай, чакай. Служете я да може тук първо да се види. Рамзи. Рамзи, гледай да се едно. Три. Духай си. Духай, айде, духай. Давай. Айде още един път. Може ли да запалите свещичката пак? Няма нищо. Евче, клякай. Айде усмивки. Рамзи. Идеално стана. Айде. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, мила Дари. Happy birthday to you. Айде духай сега. Едно, две, три. Духай, мамо. Айде. Браво! Браво, Дария! Браво! Браво, Евка много снимки направи. Oo. Derya. Doğum günün mü senin bugün? Prenses mi oldun sen? Ha? Hey. Merhaba. Ne haber Lina? İyi, çok iyiyim. Büyüttün bebeği bakıyorum da. Kocaman ettin. Evet. Sana maşallah. Oy oy oy. Ezgi, евалите се да седнеш, ела? Тук съм там бъде, съм избягал и с малко човек. Само че кой да ще се Koysana Derya'yı da oraya. Koy koy. Derya, kupramış. Et dia.
да ти дам. А, така. Айде, къде си? Виталия, няма ли си? Няма. Изчезна. Да, къде сте? Ето я. Айде, айде долу. Скачай, айде. Айде долу. Оп. Айде. Оле. Оле. Те са малко бебенца. Е така. Какво стана, Дария? Ти се торопите по стопите, да? Ой. Айде, стигай, мама. Чакай. Айде, да я направи, да. Къде седи назад? Да не се удари. Дръжа. Не, виж, че не искам. Остави. Ела. Даре. Не искаш ли тук да седнеш, да виж? Резинка ще дам. Как съм взела чанта, да не съм. С другото дете. Сламка е това. Добре, чакай, без сламка. Добре, чакай. Да, носи. Ето го да. Там ще ти я дам. Ти искаш да ядеш, чакай. Заповядай. Аз те оставих тук.